97 метри хити, Радио Гей е твоята хитова колекция. Здравейте, 10 часа и 24 минути на 2 септември. Хубав ден ви желаем, уважаеми слушатели, успешен петък на работното място и за тези от вас, които следващите 4 дни ще бъдат някъде далече от мястото, на което живеят, далече от работното място, желаем хубава почивка. Както казват, 200 000, казахме тази сутрин, тръгват от София, а общо около половин милион българи се очаква да пътуват в една или в друга посока, което ще направи пътищата много, много, много интензивно натоварени. Бъдете внимателни, докато шофирате. Сега сменяме темата с почивните дни. Пак ще говорим за предстоящите дни, обаче тук на територията на град Сандански, защото стартира Балкански младежки фестивал. В предварителния разговор казах си в началото на август, разказах, че между мен и мои приятели възникна един такъв разговор, че тази година, щом като пирим фолк е август, значи Балкански младежки фестивал явно ще пропусне 2016 година. Това обаче за щастие не е така. Добър ден, казваме, или добро утро, не знам утро ли ви е, ден ли ви е, ма Емилия Маринова, директор на фестивала, гостовето на Радио Гея, и на Пеева и Дим Чорданов, които ще се представят сега един след друг, за да кажат, те са участници и то не за първа година в Балкански младежки фестивал. Първо обаче към вас, госпожо Маринова, 21-во, да не бъркам някъде, 21-во издание на Балкански младежки фестивал. Как се чувствате тук в началото на септември в слънчевия Сандански? Добър ден на слушателите на Радио Гея. Ми супер се чувстваме. Много активно започна под нашата подготовка тази година. Страхотно е в Сандански, разбира се. Ние вече имаме тук пристигнали 21 доброволци от 7 различни европейски страни, които заедно с български младежи и много младежи от Сандански участват в подготовката на фестивала през тази година. И аз започвам с доброволците, защото това ще бъде един от акцентите на фестивала и изобщо всичко, което се случва около фестивала. Тъй като целият фестивал ще протече в контекста на отбелязването на 20 години на Европейската доброволческа служба, която е една страхотна възможност за младите хора да живеят, учат и работят в чужда страна в период до една година, и всичко това се финансира по тази програма на Европейската комисия, възможност за научаване на нов език, придобиване на опит. И така ние в момента имаме 21 младежи, от които 3 са за една година при нас, за да участват в подготовката и провеждането на фестивала. Страхотни са, вече проведоха един флашмоб, предстои следващ, ще рисуват декорите на сцените, ще правят рекламната кампания в града, в интернет. Страхотни са, очаквам успешна работа и успешен проект. Следващия акцент, който ще поставим през тази година на фестивала, е свързан с екологията, опазването на околната среда, и едно събитие, което ще проведем последния ден, е свързан с разделното събиране на отпадъци и популяризирането на толкова значим проблем като опазване на околната среда, който се отразява в нашето ежедневие, и убедена съм, че е много важно да се работи в тази посока с младите хора и за младите хора. И следващия акцент, който поставяме през тази година, е свързан с промяна в стереотипите на и културата на живот и общуване с телефоните в ръка, пред лаптопа или компютъра, пред телевизора. Не одобрявам този начин на живот 100%. Разбира се, е важно майта да са в час с новите технологии, но ние искаме да популяризираме една възможност за младежка активност и за активен начин на живот. И в тази връзка разработихме един проект, в който ще участват 56 младежи от 7 страни, свързани с танците, като форма за неформално образование и активност, но Инчето ще говори повече за този проект, защото тя е координатор на проекта, ще разкаже малко повече.
И така, предстоят едни страхотни 5 дни от 7 септември е откриването. И още нещо, което за първи път се случва. Между другото, фестивалът е под патронажа на Министерството на младежта и спорта. Очакваме те да се представят на откриването. Очакваме гости. Да, очаквам наистина нещо страхотно да се случи на 7 и в оставащите дни до 12 септември. И до тогава, предполагам, има много неща, които трябва да се подготвят. Ами освен, че има много неща, които трябва да се подготвят, има и много неща, които ще се случат. Утре е 3 септември и от 17 часа ще проведем езиково кафе. И използвам случая да покана младите хора от Сандански. Информацията има в интернет и нали, какво ще се случи и къде ще се случи. Но предстои една страхотна инициатива, в която ще се говори на 10 езика. Целта е да популяризираме езиковото образование и практикуването на езици. Ще се говори на български, английски, испански, латвийски, сръбски, македонски и така още няколко езика. Такива са участниците в проявата. Целта е точно да се следва стратегията Европа 2020 в частта за младите хора и тяхното образование, защото целта е 2020 година всеки млад човек да знае минимум един чужд език, а приоритет е научаването на втори чужд език. И това е една от стратегиите на Европейската комисия за развитие на младите европейци. Ние по някакъв начин сме се включили чрез това езиково кафе. А темата е, разбира се, Европейска доброволческа служба на 20 години. Следващата проява публична на нашите доброволци е на 6 септември. Това е флашмоба, за който споменах. И той е свързан с популяризирането на фестивала като цяло, така че по улицата на Сандански на 6 вечерта ще случат интересни неща. И така, подготовката иначе наистина е свързана с много-много работа. Точно през почините дни, за които стана вече въпрос, ние ще работим денонощно, дето се казва. И да, очакваме страхотни декори на сцената на Летния театър. Аз не знам какво ще се рисува и какво ще се случва там, но знам, че всяка година ефектът е страхотен. И така, младите хора реализират идеите си чрез този фестивал, някакъв опит придобиват, който е много съществен, особено умения за работа в мултикултурен екип, в така международна среда, практикуването на език, придобиването на някакви лидерски умения, мисля, че е доста важно за младите хора. Така, сега да дам думата и на другите гости в студиото на Радио Г. Нека да започнем с момичето. Ина Пеева спомена, госпожа Маринова, че си координатор на един проект. Преди това обаче, нека да се представиш на нашите слушатели. Не си за първа година тук. От колко време си част от Балканския младежки фестивал? Значи част на този фестивал аз съм вече, мисля, че 8-ма поредна година. От 2008 година ми беше първата доброволческа служба. И общо взето толкова много се запалих, че не спрях да идвам всяка година и с нетърпение чаквам фестивала. Тази година ми е дадена възможността да бъда координатор на европейски обмен. Както Емилия спомена, 56 участници ще вземат участие. Целта на този проект е да популяризираме танца като начин за движение, за начин това да бъдем по... как да кажа, да сме по-здравословни и да се раздвижим едва ли не, защото в днешно време хората предпочитат да използват коли, не танцуват, не тичат, не карат колело, особено младежите. Сте забелязали, че са постоянно с телефоните. И аз съм така, но се старая просто да бъда малко по-активна от обичайното. И наистина силно се надяваме след този проект младите хора да бъдат една идея по-активни. Физически, не да, само. И психически, да. Защото знаете как се случват неща. Ти не си от Сандански? Не, аз съм от Габрово
И общо взето знам за фестивала още от Гаврово, когато беше там. И малко ми е тъжно, че се премести тук, но пък много се радвам, че е тук, защото пък от друга страна опознах един страхотен град. И всеки септември се връщам с огромна усмивка и ми е много приятно. Сега към Димчо Йорданов, ти си водещ на фестивала и тази година, и преди това си бил водещ. До. Здравейте и от мен. Да, точно така. Водещ съм за трета поредна година. Това е едно уникално събитие, мога да кажа, тъй като освен, че те поставя в една много по-различна среда, в която до сега не съм бил, ами ти отваря много възможности, които за бъдеще, ако успееш да се възползваш от тях, можеш да достигнеш своите мечти. Благодарен съм на Балкански младежки фестивал, че ми дава тази възможност да съм тук, да се запозная с толкова много млади хора, да обменяме идеи и не на последно място да се забавлявам, защото това е едно събитие, което обединява не само млади хора, а хора, които носят младежкия дух в себе си. И това е най-хубавото. Да. Кое надалява? Предполагам, че има някакво, сега да не кажа напрежение, но все пак си отговорност да си водеш, независимо на какво. И в същото време хората, които се занимават с това, знаят, че има и едно такова удовлетворение от това, което правиш. Кое надалява при тебе? Отговорността, че си водеш на Балкански младежки фестивал или просто ти е готино? Знаете ли, преди да дойда да стъпя на сцената на Балкански младежки фестивал, за себе си опитът ми се свеждаше до водене на събития, които са от много по-малък мащаб. Идвайки тук в Сандански, не си давах сметка колко всъщност е голяма отговорността, която ми се стоварва върху плещите. Надявам се да успявам да я понасям тази отговорност. Щом за трета година ще си водиш, значи я понасяш. Ама разкажи за отговорността. Ами, отговорността е голяма, в смисъл. Това е едно събитие, което е мащабно. От нас зависи доста неща. Доста неща се променят в последствие. Ние трябва да реагираме своевременно. За щастие мога да кажа, че когато работиш с хора, които вече 21 години правят едно и също, разбират от работата си, правят го по перфектния начин, мога да кажа, че отговорността е една идея по-малко, отколкото би трябвало да бъде, защото когато всеки си върши работа така, както трябва, нещата се получават. Добре. Сега искам и си теб да те питам. Казваш, че 8 години идваш в Сандански. Да. Разговаряли сме и с така всяка година, може би с различни хора, които участват в фестивала. Някои са от Сандански, други като теб идват от по-далеч. Какво всъщност, за да идваш 8 години да си част от този фестивал, какво остава след края на един фестивал? Какво те кара всяка следваща година да искаш да си част от това събитие? Ами, както повечето хора знаят, особено за младежите, няма много дейности, които те могат да правят в свободното си време. Аз като цяло съвсем, нали, така наивно в началото постъпих към фестивал, все пак бях само на 15 години. И фактически на мен ми бяха дадени страшно много отговорности, които трябваше, нали, да се взема. Общо взето от първата година до осмата, нали, задачите са ми нараствали, отговорностите също. Най-малкото контактите, които правя с хората от различните държави, остават за цял живот. За тези 8 години не мога да изборя колко точно хора съм се срещнала благодарение на фестивала, но мога да кажа, че доста... В началото говорех английски, колкото да кажа здравей, как си, yes, no, и това беше, докато в момента мога да съвсем спокойно да говоря, да се оправям в различни държави, нямам никакви задръжки.
Общо взето това много помага за израстването на една личност и точно в този период е много важно да бъдеш социално зает и да имаш социална дейност и наистина някой да ти дава задачи и да вярва в теб и да вижда как ти се развиваш, защото това нещо е просто невероятно. Питам това, защото за хората, които са Сандански, за хората, които са гости, които са част от града по това време. Това е едно събитие, което по принцип хората в Сандански харесват. Самия факт, че има млади хора тук, че нещо се случва, че нещо различно, винаги е хубаво. Става едно пъстро, шарено, оптимистично, така. Но за гледащите отстрани нас, има едни събития, които са подредени в един график, който се задава предварително. Ние гледаме, да речем, ръкопляскаме, харесваме. За вас, които правите обаче този фестивал, нещата са по по-различен начин. И няма как отстрани да го разберем, но пък факта, че има хора, които като теб и други, всяка година идват отново и отново, има нещо, което може би за нас остава скрито, но вие, които правите този фестивал, го знаете. Това е комуникацията между хората, идеята, че правиш нещо заедно с другите, както казваш, че някой ти гласува доверие. Да. Има нещо, което заразява явно. Да, и също така удоволствието да видиш, че ти сам нещо си, не сам, имам пред ние работим в екип, но заедно с твоите приятели сте постигнали нещо и това нещо е невероятно и радва хората и ги кара още повече и повече. Всяка година да тръпнат очакване за фестивала е, това е най-хубавото чувство. Когато правиш нещо за хората и то бъде оценено. При теб като водиш след първата година, не ти ли хрумна да се откажеш? Не, за миг не ми е хрумвало такова нещо. Мога да добавя само към отговора на Ина, че всички тези дейности, които ние извършваме, цялата тази организационна работа, която вършим през тези две седмици, защото аз съм тук две седмици, а ще бъда две седмици по-скоро, мога да кажа, че те изграждат нас като личности. Еми може да каже колко хора са тръгнали от фестивала и в момента те са доста успели. Надявам се ние с Сина да сме следващи такива хора. Затова сме част от фестивала, за да работим върху себе си, да се забавляваме и един ден да си, с радост да гледаме към миналото и от място, където сме тръгнали, именно Балкански младежки фестивал. Аз също бих добавила, че този фестивал за 21 години се прави единствено и само от доброволци, което за мен е изумително. Защото те не получават нищо друго, освен удоволствието от това, което правят. Това е прекрасно. Добре, не каза допълна, че Димчо не е само водещ, а е... Значи всеки един от тях, освен, че има някаква функция, има и нещо странично, което... Димчо е популярен като водещ, но Димчо е човека, който участва в екипа, който прави сценария. В смисъл, те не получават готов сценарий, те седат и правят сценарий, правят реда на участниците. Трябват няколко неща едновременно, всичко. Да. Да, правят всичко. Ние го като водещ, да, всеки един има повече задължения. Че всеки прави, че фестивала се прави изцяло, включително. Сега, в понеделник предстои да пристигнат 56 човека от 7 държави. Всеки пристига по различно време. Те правят организацията по посрещане, настаняване. Това е една огромна работа, нали, за едно толкова голямо събитие и това действително е една отговорност, която те осъзнават след известно време. В момента, ако си за първи година доброволец, не можеш да осъзнаеш какво точно ти се случва, но ето те вече могат да осъзнаят всъщност с какви задачи се справят и наистина е отговорно, защото става просто за работа с хора. И нещо, което по принцип целогодишно се работи, за да се подготви и да се случи, защото фестивалът наистина е много голямо събитие. Направила съм си труда да пресметна, че в рамките на тази годишния фестивал, ние говорим за един проект, но реално се случват 17 отделни малки проекта, които правят един голям фестивал. Например, първия ден само се случва един барабанен кръг, в който участват почти всички участници или са публика, или влизат в този кръг, което е едно невероятно събитие. То се организира също от тия млади хора. Всяко едно нещо се организира от тях и може би това остава скрито за публиката, както казваш и ти. Да, и това защото, е ценно. Да, и защото отстрани, да, примерно барабанен кръг,
Хубаво обаче за това той да се, да се случи и хората всички да го видим, стои някаква работа, която явно после пък помага на всички тези хора, ангажирани толкова интензивно в рамките на 10 дни, 10-15 дни, помага в, казвате, хора, които са тръгнали от фестивала, явно научили се по някакъв начин на комуникация, на адаптивност и са стигнали далеч. Ти се мил, че журналистика, какво ти помага ли ти с нещо или по-скоро нещо научи ли тук, което можеш да вкараш по-нататък в професията? Сигурно всеки доброволчески труд е много по-ценен от труда, който може да, който извършваш с цел печалба. Този доброволчески труд на първо място ми дава много, много по-голямо самочувствие, тъй като аз като човек съм малко по, малко по-софит, мога да кажа, и тук може би се повтарям, но изграждам характер, който за един журналист е много важен, тъй като безхарактерни хора много, но хората, които се занимават с журналистика, трябва да имат позиция. Тук се уча на комуникация и, на, и да устоявам това, което, това, което искам да постигна. Нека да кажем сега нещо и за самата програма. Казахме няколко пъти, тя стартира на 7 септември. Всъщност до 7 септември винаги има някакви събития, за които споменахте, но така, началото на 21-я Балкански младежки фестивал е на 7 септември в 17.30. Да, започваме с барабанен кръг, след което дефиле по централните улици на града до летния театър, където ще бъде от 19.30 часа откриването. Очакваме изненади от нашите доброволци и се надяваме една страхотна програма, която ще бъде от българските участници, като поздрав към чуждестранните гости. На следващия ден започваме с изложба, която ще представи фотографии на 15 младежи от различни страни, погледа им към България, какво представлява България в погледа на млади хора от Европа. Това са доброволци от различни организации от страната. Изложбата е страхотна, който имам възможност да заповяда да я види. И след това продължаваме с различните сцени, които се случват на площад България, сцена за традиционни изкуства, пред Интерхотел Сандански, сцена за съвременни изкуства, и вечерта в летния театър е концерт. На следващия ден всички участници в фестивала и доброволци посещават Мелник, защото според нас е много важно да опознаете региона и богатствата и в културен, и в природен, и в туристически, и в икономически включително аспект, свързано с виното и гроздето и богатството на региона. Вечерта имаме конкурс за фолклорна двойка и представям традицията за производство на вино. И на следващия ден отново имаме различните сцени, концерти, и последния ден е този еко хепенинг, за който стана въпрос вече, и действително поставяме акцент, защото Сандански е един от градовете, който може да бъде пример за, по отношение на хигиена, чистота и така нататък, но съществува проблема с разделното събиране. Да, има какво да се желая. С разделното събиране има много какво да се учи. Абсолютно. И тук срещаме подкрепа на нашите партньори от една фирма, която ще съдейства да се случат нещата по по-различен начин, така че да достигнем до повече хора. Вечерта закриването ще бъде на площад България от 19.30 часа, говоря за 11 септември, когато ще обявим победителите в различните конкурси, ще има награди. Винаги се случва страхотни концерти на площад България. И в тази връзка искам пък да отбележа подкрепата на община Сандански, която наистина ни дава самочувствие и увереност, че нещата ще се случат. Много отговорно подхождат и наистина им благодариме, защото това е много важно.
за да се случи. Разбира се, имаме и много сериозна подкрепа от различни фирми, хотелите, в които настаняваме участниците, ни правят невероятно отстъпка, за да може да се случат нещата. Но аз мисля, че ползата е като цяло за града, за младите хора, включително като икономически въпрос, който не е без значение за случващото се в града. И ми има много приятели, които от началото на годината започват да ме питат, ще има ли тая година фестивал, за да се случи нещо в града. Наистина има нужда града от фестивала и се надявам да бъда успешен и тая година. И аз съм от тези, които отдавна казват, че младите хора така в Сандански може би са, хайде, да не че някой им е длъжник, обаче имат нужда от нещо различно. Разбира се. Хубав град, на граница, една, друга, с хубав парк, туристически, обаче младите хора нямат почти нищо, освен едни разходки, едни кафета, така че Балкански младежки фестивал със сигурност е нещо хубаво. Ами аз се надявам, говорим с общината за да почнат да се случат малко повече неща в града и ако действително имаме добри резултати, ще ви информираме. Да, желая ви успех. Да се случат, да. И за бъдещи такива проекти, и за тази годишното издание на Балкански младежки фестивал. Хубави дни в Сандански ви пожелавам. Дано Сандански тази година да е добър домакин. Има предвид като хора, като отношение и дано времето да е хубаво, разбира се. Успех ви желая. Благодарим.